Обичам чистотата на съзнанието, с която общуваме помежду си. Обичам спокойствието в душата, с което си представям остатъка от живота ми с теб. Обичам копнежа, с който очаквам да те видя всеки ден. Обичам да се будя и ти да си до мен. Обичам да те карам да се смееш, да мечтаеш, да копнееш, да мислиш, да можеш, да искаш и да постигаш. Обичам себе си, когато съм с теб, и обичам теб заради това, което си. Зайди, зайди. Ясно. Влюбвам се в теб всеки ден, отново и всеки ден по-силно. В усмивката ти, с която заспиваш хванал ръката ми. В силата, с която ме събираш парче по парче, когато се разпадам. В нежността, с която целуваш ръцете ми. В лекотата, с която се справяш с бесовете ми. В грижата, която полагаш за всички, които обичаш. Силния Борислав още веднъж! Месечино, зайди. Обичам те, ти си най-голямата ми сила, ти си моето убежище, ти си моето безвремие. Обичам те, искам да остарея с теб и един ден да бъдем супер баба и супер дядо. Заповядай.